Броят на нелегалните влизания в Европа е достигнал най-низките си стойности за период от 5 години. Данните са на Frontex, които уточняват, че мигрантите, опитали да преминат границите без разрешение, са около 150 000, което е най-низкото от 2013. Цифрите обаче не се отнасят за Испания, която е удвоила влизащите на територията си за втора поредна година. Не така стоят нещата за Италия, където популистското правителство затвори пристанищата за кораби, спасяващи мигранти край бреговете на Либия. Независимо дали са на неправителствени организации, търговски или дори на италианската брегова охрана. Засечените от властите в Европа нелегални мигранти през 2018 с 92% по-малко от 2015, когато мигрантската криза достигна своя пик. Данните сочат още, че има сериозен спад в преминаванията по средиземноморския маршрут от Северна Африка към Южна Италия. Броят на откритите незаконни преминавания е намалял с 80% до малко повече от 23 000, твърдят от Frontex. Държавите от Европейския съюз продължават да спорят как да се управлява потокът от пристигнали мигранти, след като през 2015 година в общността влязоха над 1 милион души.